Сръбското правителство прие решение, с което разпорежда на Министерството на отбраната да започне процедура по връщане на задължителната военна служба в страната. Тя ще е с продължителност 75 дни. Президентът Вучич вече одобри предложението за възстановяването на казармата. Премиерът Милош Вучевич уточни, че намерението е задължителна военна служба в Сърбия да влезе в сила в средата на следващата година. Тя беше отменена през 2011.